Алеко! Къде е делкото, бе? Къде е, бе? Корейски букук. Джагуар. Аз съм Джагуар. Гледате ли Вип Денс? Как ще няма да го гледам, бе? Милен Цветков никога няма да проговори, което е добре. Преди година беше тук, на една косичка изгнила от всекъде, което е добре. И аз да съм на висото на Милен Цветков, да карам една такава врагма, раздясала от всекъде, потопа и аз па ще си мълчим, да ти кажем честно. Аз съм танцорче. Майкъл Джексън почина, всички деца ще спят спокойни. Но не забравяйте, че Владо Кузов дете ще дойде към вас. На кого още сте оправили колата? Значи Яне Янев идва тук. Значи като му обръщаме и шамар, че му обърнем бебката от другата страна. Много ме нервира. Претенция. Боби, подслушват ме. Викам, кое бе, бате, те послуша? Кой да послуша те, амбряш? Филтър, ангренаж, пичове. Значи малко по-мъжкарче да го дава. Ходи ми като Лебедово езеро. Амбряш, помпозен нещастник, комар. Яне. Сопол. Какви са проблемите на националния отбор? Какви са проблемите за националния отбор? Не се класирахме, бе! Първо, Боби скалпа му е накриво, което е добре. Второ, Мари има бемки като Яне, което е добре, нали? Ама трето, всички играчи карат по-хубави коли от нас, и Боби, всички дезетни да назайно, което е проблем. Дай, опа! Много дай, бе, бате! Първият на печат. Обама пуска геове в армията. Мръсни, гнусни, тъсти, дебели, гнусни геове, армейски п***расти! Тупенцето да им е яко на арабите. Ще ги глоскат като кокали от свиня. Нема да ме нервирате! У армията влизат сополи, гниди, фалафели, въртици тръби. Влизам у армията с пушка да си въртат тръби. Що за армия е това, бе, Обама? Ама гей в армията ми, как ще държи пушката този гей в армията, бе? Как ще държи пушката? За финал искам да задам един въпрос към водещите, Иван и Андрей. Вие двамата в казарма ходите ли? Ама ходите ли в казарма вие двамата? Ама ходите ли в казарма? Я дам Обама да ви прати в казармата тръби, а? Не се кнася върху ягуара. Не, аз се кам, Иванко, че ми пази това мръсен софпол. Малко почупихме капака, ама няма проблем. Това капак силно струва 2-30 лева. Ама... Той Валю ми каза там да седна. Да бе.